Здравейте от CarsFix, тук имаме автоматична скоростна кутия на Mercedes, която е 5G Tronic, код на кутията 722.6 и ще налием масло, тъй като сменя маслото, налием масло и проверяваме нивото на маслото с щека за нивото на маслото на скоростна кутия с щека за измерване на маслото. Значи, маслото, което е източено, трябва да налием минимално същото количество масло, като първо налием половината от него, след това загряваме, след това палим колата и започваме да превключваме всички скорости и задържаме на всяка една скорост, включително и тип Tronic. Ето започваме включването и задържаме на всяка една, на реверс, на драйв, на неутрал, на всички скорости. След това отиваме на тип Tronic и там задържаме. И след това отиваме и доливаме останалата част от маслото. И сега тук вече имаме щеката. Щеката, с която проверяваме, щеката е разграфена, значи долу, където виждате разграфеното долу е за когато температурата на скоростна кутия е 25 градуса, до 25 градуса и отгоре, които се виждат чертите, е когато температурата на скоростна кутия е от 80 градуса. Тоест маслото се разширява. Ето това тук е на 25 градуса. Т.е. когато колата е студена, двигателят е студен и съответно скоростна кутия е студена, а горе е на 80 градуса. Значи, пак отиваме и превключваме абсолютно всички скорости. Минаваме през абсолютно всички скорости, включително и тип Tronic, като задържаме. И колата, за да мерим с тази щека, двигателят трябва да работи. Значи трябва да оставим на неутрална, но двигателят трябва да работи. Значи, минавате през всички скорости, за да може маслото да се влезе навсякъде. Като се превключват се буталата вътре в централната част на скоростната кутия се местят
и съответно се запълва, всичко лохини се запълват с масло. Оставяме на неутрална и отиваме да мерим. Ето вкараме щеката. Щеката тя се продава специално за Мерцедес. За автоматична скорост пъти на Мерцедеса. Универсална е. Ето виждаме докъде е мокрото. Мокрото е до 25 градуса. Виждате го сега, ще го забършим и пак ще бъде вкарано, но е до 25 градуса, т.е. двигателят все още е студен. Когато се загрее, трябва да отиде на 80 градуса без да долее повече масло. Ако маслото при загрят двигател и съответно загрята скоростна кутия, ако нивото е по-ниско, долеем още масло. Това е. Благодаря, че посетихте нашия канал CarsFix F. Благодаря ви.